Здравейте хора, добре в днешното видео. Днес ще ви разкажа за турнира отново и то кога ще бъде, в колко часа, кой ден и каква ще бъде наградата. Така, искам първо да вмъкна нещо, че има още доста време, така че влизайте в клуба, като сте се абонирали, като сте написали готово и името си. Влизайте в клуба, защото иначе няма как да участвате. Ако не искате да влизате, просто не знам защо, ми пратете покана за приятелство, за да мога да ви присъединя в френд батълите. Така, турнира ще бъде в сряда. В сряда, демек 3 април, в сряда, 3 април, в 1 часът. Така че има още 4 дни, защото днес е събота. А на голямата награда ще бъде, ако знаете, подсказвам нещо тук. Нещо тук долу. Да, знаете, Battle Pass. Така, Brawl Pass. Демек 15 лева и Brawl Pass, защото някои хора не могат да си го позволят, не че аз мога, ама просто искам да е готино. Аз не бих се купил, ама 15 лева, то няма да ви дам Brawl Pass, защото няма как да се гифне. Така че 15 лева, за да получите наградата, трябва не ето този имейл, ето тук. Трябва да си дадете номера, местоположението, демек, някой града, в който живеете, трите имена и офисна акаунт, за да мога да ви пратя самата пратка, за да мога да ви пратя да се получите. Като ви казах номер и имена, сигурно си помислите, че измама, но проверете, питайте майките си, че така се и бащите си, че така се дава пратка от акаунт. Така че вярвайте ми, ще спечелите наградата, която се спечели за него си. И ще ми прати на този имейл тези неща, които казах. Може това бе какво ще ви обяснят родителите ви, ако не знаете вие. Така че вече следващия турнир, следващия клип ще е с турнира. Така че очаквайте го.